Ако останеш за малко, ще разбереш какво значи да бъдеш кръстен със Светия Дух и огън и какво кръщение извършва Йоан Кръстител. Днес разглеждаме един силен и често подминаван стих, Матей 3 глава 11 стих, където Йоан Кръстител говори за две различни кръщения, но дори само в едно изречение той казва толкова много за покаянието, силата на Исус и как Бог иска да работи в нас. На екрана ще виждаш стиха и ще вървим по него дума по дума. Първо, аз ви кръщавам с вода за покаяние. Йоан беше глас в пустинята, който подготвяше пътя за Исус. Кръщението, което той извършваше, беше с вода, която е знак за покаяние. Интересно е, че гръцката дума баптизо, която е използвана в оригиналния текст, означава потапям изцяло. Не просто поръсване с вода или някакъв символичен ритуал, а пълно потапяне. За мен лично това говори за сериозността на покаянието, нещо, в което се потапяш с цялото си сърце, оставяш старото, за да се родиш в нещо ново. И точно за това вярвам, че водното кръщение трябва да бъде пълно, както е било в Библията, не частично мокрене, както виждаме в някои църкви. Покаянието не е нещо повърхностно, а дълбоко решение. Но след това Йоан насочва погледа ни към Исус. Казва, но този, който идва след мен, е по-силен от мен. Това е момент на смирение от страна на Йоан. Той всъщност казва, аз съм само подготовка. Идва един, който е различен, истински, силен, истински Спасител. Той ще ви кръсти със Светия Дух и с огън. И ето, тук всъщност идва сърцето на този пасаж. Кръщението със Светия Дух не е просто велико преживяване. Това е момент, в който Божия Дух влиза в живота ти, започва да променя всичко отвътре навън. Той не идва да седи в ъгъла на живота ни, а да живее в нас, да ни даде сила, утеха, водителство. И в Деяния 2 глава виждаме как Светия Дух слезе и изпълни учениците. Те не останаха същите. Страхът изчезна. Смелост и радост ги изпълниха. Но Йоан добавя нещо много сериозно, а именно огън. А какъв е този огън? Библията използва две посоки за описание на огъня. Първо, пречистване. В Малахия 3 глава 2 и 3 стих Бог е описан като огън, който очиства като в пещ, изгаря всичко нечисто. Същото се случва и с нас. Когато се приближим до Бога, Неговото присъствие започва да гори всичко старо, греха, вредните навици, гладостта, страха, но огънят има и втора посока – съд. А именно, ако човек отхвърли Светия Дух и остане далеч от покаяние, тогава огънят вече не пречиства, а поразява. И в следващия стих на Матей, който ще разгледаме утре, Йоан ще говори за плявата, която се гори в неизгасим огън. Сега само ще кажем, този огън не е метафора. Това е реалност. Бог е свят, Исус няма да бъде игнориран. Има и други стихове, които потвърждават това. А именно, Лука 12 глава 49 стих. Исус казва, огън дойдох да хвърля на земята. Първо Петрово 1.7. Тук вярата ни изпитва чрез огън, за да се покаже колко е истинска. Евреи 12 глава 29 стих казва, нашият Бог е огън, който прояжда. Има и други. Така че Йоан не говори просто за ритуал. Той описва сблъсък с Божията реалност. Кръщението със Светия Дух и огън е шанс за нов живот, но и предупреждение. Защото Бог иска сърце, което е Негово изцяло. В следващия епизод ще навлезем още по-дълбоко в Матей 3 глава 12 стих, където Йоан използва образа на лопатата и хармата. Ще говорим за това как Исус разделя пшеницата от плявата, или иначе казано истинското от фалшивото. До тогава нека се молим, Господи, кръсти ни с Твоя Дух и Твоя огън, пречисти ни, направи ни нови, направи ни Христови, да виждат хората Теб в нас, Боже. В святото име на Исус молим и просим. Амин.